И здравейте хора, това съм аз, Мариан Милев, и днес ще играем в Растения срещу зомбита 2. Надявам се да ви хареса това видео и ако ви хареса, поставете лайк. А сега да започваме. Натискаме play. И сега ще гледаме една сцена. Много ще е забавно, защото първо ниво, това е просто където се учи. Да, аз не знам тази игра, знам как се играе. Слагаме такива растения и се пазим от зомбитата. И не даваме на зомбитата да се проберат в тази къща. Трябва да събираме такива слънца, да слагаме все повече растения, да може да ни изедат. Ето едно зомби. Още слънца и още повече растения. Вълна. Тези флагчета отгоре са вълните. От по-големите вълни. Те ще нападат много повече. И тази вълна я минаваме и чуем. И минаваме към следващото ниво. Минахме първото ниво. Слънцето. Включихме слънцето, което ще ни помага да може да слагаме още повече играчи на терена, които ще убиват все още повече и все още повече зомбита. А следващото ниво ще го минаваме в следващото видео. Ако ви е харесало това видео, поставете лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката, ако искате още нива по растения срещу зомбита. А от мен, чао!